Правите това, което обичате да правите, но в процеса получавате и допълнителни пари. Кой не би искал това? Независимо дали искате да играете игри или да попълвате анкети, ще получите пари. Няма да е $1000 всеки ден, но е много по-добре от това да скролвате в Instagram или TikTok или пък да играете някакви глупави игрички. Кликнете в линка долу и нека започне. Вече сме в моя профил на FreeCash. Това е таблото за управление. И както можете да видите, още от самото начало има много оферти, игри и разбира се анкети. Но нека ви покажа какво най-много ми харесва. Можете да филтрирате всички тези оферти за Android, iPhone или за настолен компютър. Това е удобна функция, но най-много ми харесва да играя игри като тези тук. Но нека обясня как работи всичко това. Както можете да видите, за всяка една от тези игри получавате определена сума пари, когато вземете всички точки. Например, като достигнете ниво 25 за 7 дни, получавате тази сума пари. И след това продължава и продължава. Преминавате през играта и отключвате парите за себе си. Колкото по-бързо играете, толкова по-скоро ще получите пари. Има много игри, но зависи от устройството, което използвате. Така че не се колебайте да опитате. Например, ако използвате Android, тези игри ще бъдат налични. Ако използвате версията за настолните компютри, тези ще бъдат налични за вас. Разбира се, игрите не са единственото нещо тук. Има и много анкети. И за всяка една от тях ще видите колко време ще ви отнеме. Ето тази е само 6 минути. Пише и колко пари ще получите за всяка от тях. Това са наличните сега, но често се променят. Тук пък са оферти от партньори. Върху която и от тях да кликнете, ще видите всички оферти и всички анкети, които имат. Превъртете и си харесайте нещо. Освен всичко, което споменах досега, има още възможности да получите допълнителни пари. Това тук се нарича лотария. Получавате тези лотарийни билети, когато печелите пари чрез игри или анкети. Както можете да видите, всеки един спечелен цент е един лотариен билет. Баланса на моите билети може да го видите. Това са почти 40 000. И хубавото е, че не е нужно да правите нещо. Ако пък кликнете върху квестовете, тук горе ще има специални квестове само за вас. Можете да инсталирате някои приложения, да ги използвате за 2 минути и ще получите определена сума пари. След това ще получите билети или можете да поканите приятел преди да изтече времето и да получите тази сума пари. Що се отнася до опциите за тегляне на пари, те са доста много и добри. PayPal. Аз използвам тази опция. Банков превод. Карти от Google Play и Amazon. Карти от Apple. А там долу има дори и крипто опции. Така че имате много опции да си получите парите. Просто кликнете върху избраната и следвайте инструкциите. Лесно е и никога не е имало проблеми. Това може да се окаже наистина добро странично занимание, докато просто играете игри да печелите пари. Линка за FreeCash ще бъде долу в описанието. Ще се радвам да споделите в коментарите коя е любимата ви игра. Аз ви желая късмет. Ако пък сте харесали видеото и искате още такива, абонирайте се и го харесайте.